Очаквам да бъдат проведени много конструктивни дискусии, свързани с досиетата, част от досиетата по законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци», по които предстоят преговори с Европейския парламент. Основната цел на днешната среща е да отчетем напредъка по досиетата, свързани с енергийната ефективност, енергията от възобновяеми енергийни източници, с регламента за управление, както и с някои основни елементи по отношение на регламента, свързан с дейността и сътрудничеството на европейските енергийни регулатори. Ние знаем каква е ролята на законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци». Той е фундаментален законодателен пакет, който законодателен пакет има изключително важно значение за визията на Европа по отношение на енергетиката. Сигурна съм, че в рамките на днешната среща ще бъдат обменени мнения, ще бъдат чути различни гледни точки, които ще бъдат изключително полезни за нас, за да постигнем своята амбициозна цел до края на българското председателство, успешно да приключат преговорите с парламента по така наречения първи подпакет от законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци». Благодаря ви.